Искам да кажа. Искам да кажа. Кажи ти, брате. Казвам се Константин. Презвитер съм на Светата Божия църква, която се намира в Апамея, провинция Втора Сирия. Дойдох пред вашия свети събор, за да ви поуча, че ако бях изслушан, ние нямаше да претърпим онова, което претърпяхме във войната с българите. Защото аз още в началото исках да дойда на вашия събор и да помоля да настане мир. Така, защото да се извърши нещо, което да обедини двете страни и да настане мир и любов. Защото от всичко на света Бог най-много обича мира и любовта. Стига! Стига. Да се изричат пророчества след изхода на битката е недостойно. Най-тежкото за един владетел е да се завърне отбран без триумф. Аз понесох тази тежест. Но ако вчера езичниците ни надвиха, то утрешният ден ще бъде наш. Бог няма да допусне. Христос ще ви накаже заради насилията в Негово име. Все с огън и с кръв ли ще налагаме властта си над душите човешки? Христос ще ни накаже! Мир и любов! Изведете го. Брате, не докосвайте пратеника Божий! Бог всичко вижда и чува! Не бъдете глухи към Неговата воля! Пуснете ме! Чуйте, ако не ме изслушате, късно ще е! Късно ще е, чуйте! Варварска държава върху Христова земя! Това е само началото! Те се намножате! Христос ще ви накаже заради насилието в Негово име! Аз съм гласът на предупреждението Божие! Разберете кой го е подучил. Върху Христова земя! Не би трябвало да се допускат на събора духовници, които смятат, че са говорили с Бога. Има ли начин да знаем предварително кой от тях? Ние владеем всички начини. Тук винаги е било така и така ще си остане. Театър. Като че ли нищо не се е променило от онова далечно време, когато за първи път тези сводове чуха стъпките ми. Историята е не самото минало, а онова, което знаем за миналото. Преди месец аз загубих битката с един нечист и новопоявил се народ. Но в същата битка ханът тепърва ще понесе поражение, защото има за враг забравата. Варваринът умее да върши история, но не може да я запише. Тогава тя все едно, че не е била. Прав ли съм? Великият ми господар е съвършенно прав. Сега вече се досещаш за какво те извиках. Ти живея сред оня нечист народ, 20 като би го описал аз. Помни, че бъдещето ще познае не днешните хора и събития, а твоето, си реч моето писмо. Думи. Цялото човешко знание е нечии думи. Въпреки обясненията ти, пак не съм наясно защо се завърна жив от вражия стан, Велизарие. Неестествено е.
Хората на Валериан, нали? Бяха трима. Какво се е извършило? Що ще е този войник пред вратите ни? Записките ни. Отнесоха ги. Повече не мога. Това е... Не викай злото. Преди да се гневиш, помисли си. За какво ти беше всичко това? Нали си жив? Нали най-сетне се завърна? Миналото минало. Това минало е целият ни живот. Не искам повече да слушам. Не искам отново и отново да слушам как си живял тези 20 години. С каква си живял? И най-страшното кому си служил. И то не по принуда, а от сърце. Любимият ми брат. Всички ти имахме за мъртъв. А в себе си все се надявах да си дойдеш. Знаела ли съм какво зло ще ме враклети с твоето възкресение? И защо? Защо се завърнах от мъртвите? Това ли ме питаш? Същото ме попита преди малко и императорът. Може би вече наистина жалиш, дето възкръснах. Пазил ме Бог. Не пази. Ти и аз. Самотни останки от някога честитото ни многолюдно семейство. Дано Бог те върне към себе си. Дано ти даде покой. На твое място и всеки друг би се съсипал. Твоят светия. Майка ни всяка вечер го молеше да те запаси. Не дай, сестро. Без това премного спомени и мъртвило владеят в този дом. Ти трябва да си отпочинеш. Почивката ми току-що свърши. От утре се залавям за работа. Моля те, не се съгласявай. Къде ще те забратят пак? Колко пъти баща ни проклинаше деня, в който те взе със себе си? Никъде няма да замина. Сега искат друго от мен. Да си спомням. Ти пак ще станеш такъв, какъвто някога беше, нали? И ще отидем заедно на гроба на баща ни. Не. Щом нашият баща отписа едничкия си жив син за доброто на Византия, духът му ще помине и без синовна благодарност. За първо ли ти е? За първо. Зная, не ти беше лесно да усвоиш 4 варварски езика. Но колко по-трудно ще ти бъде от сега нататък. Прощавай, татко, но никога у дома не си говорил за варварите. От днес и ти ще трябва да си мълчиш у дома за всичко видяно и чуто при тях. Такава е уреста на пратеника. Чужденец. Чужденец сред чужди и сред свои. Колебаех се дали да избера и за теб живот подобен на моя. А място за избор да си признае няма. Всеки от нас идва на този свят с точен жребий.
пратеничество от императора. Нали в Константинопол къщите, дворците, църквите и стените са от тухла с хоросан? Онова, което веднага ме порази в столицата на Велика България, бе камъкът. Като че ли българите носеха в себе си чувството за вечността. Тук ще живеете, докато ханът рече да ви види. Какво е това? Трябва да минем през тези огньове. Така българите гонят злите духове, нечистите мисли. Светът, в който влизаме, няма никаква прилика с Христовия. Не сме станали по-млади през изтеклите години, Василие. Поздрав!
Поздрав от всесветлият ми господар, император Констанс. В знак на почет и приятелство Василевсът ти изпраща тези дарове. Не казвам, че за нас златото няма цена. Но все пак няма цената, която му давате вие. Мир и благодат ли владее своята земя, Василевсът? Уви, Патриция, брате. Спри! Моя стар съюзник, император Ираклий, ми въздаде ромейски сам патриции. Прие го, защото не е редно да откажеш подарен кожух, дори когато не ти е по ръст. Наричайте ме в Константинопол, както щете. Но тук аз съм хан на Велика България. Византия ми дължи почет. Уви, велики хане, няма мир за изстрадалата ни империя. Уславенена е цялата наша земя до Истър. На всичко отгоре все светли. От юг се зададе нова беда. Арабите. Какво иска от мене император Констанс? Василевсът те моли и занапред, както вече толкова време, да отбиваш племената, които напират от Азия, за да не достигат те нашата северна граница. Всички племена аз не мога да спра. Ето, като отблъснах аварите, от запад те пак ми видават мира. Аварите са зли съседи. Верно е. Но какво ни чака, ако из техния път преминат и хазарите? Тъкмо ти, велики, който освободи народа си от аварския хаган, имаш сили да обуздаеш и новите пълчища. Няма нищо по-леко от думите, Василие. Защо Василевсът, господар на половината свят, сам не се оправи с враговете си? Защото не може. Аз не съм свикнал да обещавам. Онова, което не държа в шепа. Велики хане, къде ще се денете самите вие, ако не прогоните диваците назад в Азия? Както чувам, диваци вие наричате и нас, за гдето живеем различно от ромеите. И си имаме друг бог. Имате ни за варвари, за гдето не отбирате езика ни. Право ли е? У нас всеки почита прославеният с бойни добродетели твой народ. Василевсът ме проводи да ти напомня нашия стар договор и да го подновим. Ще почакаш да обмисля, Василие. Казах.
Не вям познаваш синовете ми, Василие. Когато ни навести последен път, бяха юноши. А виж ги сега. Ето Котрак. Ето и Кувер. Жалко, най-големия го няма. Баян. Воюва с хазарите от реката Ис. Имам и още, но не са дорасли за държавни дела. А на мен ми остана единствен син, този. 2 мина загубих във война против словените. Да ти кажа сега за договора, Василие. Склоних. Ще подновя договора с румеите. Все едно. Като браним своята държава, ние закриляме и вашите граници. А какви са условията ти, Всесветли? Ще ме оставиш сина си за залог. На всеки баща тази мярка се чини сурова. Но сурово е времето, не аз. Василевсът има навик да използва едни народи против други. Ти ще ми бъдеш пред него застъпник, защото да удържи думата си. Ако утре Византия рече да насъска срещу Велика България някой свой нов съюзник, ще останеш и без един син. Приемаш или не? Нека бъде волята ти, велики. Знае, че не е редно, Всесветли. И все пак заклинам те. Бъди баща на детето ми. Докато договорът ни е в сила, Василие, Велизарий ще бъде един от синовете ми. Казах. Каквото и да бъде, помни, че си християни и патрици. В наше време света се овървари. Започва борба на смърт. Византия против всички. За да не я загубим, длъжни сме да изучим до край врага си. Бъди тук наши очи и уши. Така до някой ден ти ще знаеш за българите повече от всеки друг ромей. Това ще повдигне собствената ти цена. Не вярвах, че ще ме прежалиш, татко.
Стой на място. Ще се обиди, ако й помогнеш. Ти си новият ни заложник, нали? Слава на Тангра не се е прибила. А ти кой си? Аспарух, четвъртия син на Ювиги хана. Не те видях на ханската гощавка онази вечер. Не ми е там мястото. Покрай Сесетлия ще видиш само големите ми брати. Те трябва да се учат на власт. Айде, твой ред. Тръгвай с мен. Тук ще живееш. Великият хан удържа на думата си, дадена на баща ми. Правеше всичко, за да се чувствам един от неговите синове. Младият човек се пригажда бързо към всяка среда, пък и моята нова среда бе приятна. Никой не се държеше с мен като чужденец, нито ме огаждаше, нито ме обиждаше. Аз бях един от всички. Иначе доста бях се променил, понеже навикнах да гледам на света като българите, природно и с радост на живота. Такова чувство е непознато за образования ромей. С една дума Богородица не ме опази от съблазънта на варварската волност. Стремето, оправи стремето! Късо ти е стремето, не усещаш ли? И седлото ти е халтаво. Стигни тук. Трябва много да внимаваш първите дни. Един ромейски заложник погина преди време. Как? Не, тъй падна от коня и се счупи. Такива сте вие. Трошливи. Образовани, но трошливи. Аз пък ще ти покажа, че е по-лесно от един образован човек да излезе конник, отколкото от конника образован човек. Стой! Издърпай поводите към теб! И седи като хората, задникът ти не трябва да се отделя от коня. Ето как! Разтри веднага удареното. Този кон ме мрази. По-кротко добиче стадото на хана няма.
ти преднина до онзи храст! Давай, давай! Давай, Велизарие! Охо! Виж колко бързо се изучи. Преди месец едва се крепеше на седлото, а сега... Гледай по-весело, де. Нали не е потънал корабът с баща ти? Какво направи? Заклинам Бога да пази баща ми. С такъв дребен знак ли ще му угодиш? Че Бог иска от нас големи дела. Град да издигнеш, да речем, враг да надвиеш, да доведеш в града вода отдалече, а ти? Малко е. Изпор! Изпор! Това е Велизарий, мой приятел. Заведи го при вашите. Хайде. Чувал съм, че при вас всичко се изучава по книги. По нас книги няма. Зато и узнаваме за света и така. За нас е от значение не толкова зримия свят, колкото другият. А? Отвъдният, вечният свят, искам да кажа. Че кой ще избяга от вечния свят? На мен тукашния ми харесва. Богата е къщата ни. Водоскок, мрамор, роби. 20 роби. Робите пречат. Помагат. Без тях какво? Всичко. Може ли робът ти да язди вместо тебе? Пишеш, те ли? Така сме свикнали. Записвам всичко, което е станало през деня. Не разбирам за какво ти е потребвало. Забравата е враг на всяко величие. Така сме ме учили. Утре, днешния ден ще бъде минало. Как да го пазим жив този ден, ако не го превърнем в писмо? Важни са не думите, а делата. Ако човек извърши големи дела, тях забравата няма да покрие. Ако ли пък ги покрие, ти рече, не са били големи. Пагане!
Велизаре, защо си тръгна? За да ви оставя. Защо? При нас това е скрито. Какво е скрито? Обичате? Обичате при нас е скрито. Я влизай вътре, не стой на дъжда. Хубава си, знаеш ли? Знае. И само това да беше. Ти умееш съвсем всичко. Умея. Сега разгадавам, че си честит. Хубаво ми е, когато съм при теб. Искам да бъдеш завинаги мое. Ще те взема, Пагане. Аз съм твоя, не ме взимай. Защо, Пагане? Ти си хански син, а моят баща беше прост конник. Не ме питай. Но чак четвъртия. Аз никога няма да стана хан. Защо ме гледаш така? Какво има, Пагане? Дъждът спря. Пагане, детето има огън. Дай му нещо. То ще умре. И нека дойде родът Дуло, родът Угаин, родът Кюрегир, родът Вокил и нека дойдат другите знатни родове. Щом заспи белия бог, настъпва властта на черния. Всичкото зло за човека се извършва в мрак. Но Тангра ни е дал оръжие срещу мрака – огъня.
Нека първенецът на богоизбрания род Дуло, Ювиги хан Кобрат, запали с ръката си и тази нощ огън. Разнесете пламъка по своите юрти, запалете светилниците, сгрейте огнищата си, за да бъдем на светло и топло до зазоряване. Чувам! Чуйте всички! Тангра не говори! Тангра ми говори!
Смогнах да донеса само оръжието на храбрия Таркан Кормисош. Тялото Кормисошово почива на брега на Таис. И Ови ги наредил да ме извикат. И мене. Лакъищата предайте на сина му. Меча му погребете. В Анагоре никой друг не е заслужил меча на големия боец Кормисоше. Нека Боилът Забер заеме мястото му. Никога още не беше ме пускал, когато гледа делата на държавата. Иначе? Никога до сега ювиги хазарите не са налетели в такъв брой земите ни. През последните години ми се струва, че света отесня. Не ще видим мира, за гдето живеем тъкмо срещу вратата на народите. Та целият им порой тече пряко земите ни. Нашето единение е силата. Все така казвах и доказвах на българските родове. На племената български. Когато съграждахме Велика България. Но днес виждам съединяват се Фяк, Юмрук и чуждите нам племена. Върви. Върви и кажи на сина ми, Баян, да удържи брега всякак. Какво следва? Войните от Таманската земя молят Ювиги да им помогне за изхрана през зимата. Не. Всеки боец е длъжен сам да изхранва себе си и конете си през зимата. Зато и нали ни им събирам дан. Какво следва? В града е уловен купец без твое позволение. Да му се вземе всичката стока. Да бъде изгнан от пределите ни. А вие запомнете го по лице, за да не се присламчи отново към нашите тържища. Казах. За зимния лов, велики. Дървото купих от сугдийските търговци, а краищата са отрок на див козел. Оръжие ли ще ковеш, сине? Искам да мога съвсем всичко. Искам да бъда най-добрият ти воин. Слава на Тангра дал ми е десетки хиляди добри войни. Един повече не е кой знае що. Откак е при нас Велизарий, глождаме такава мисъл. Защо да не изучиш писмото на гърците? Ти сам си ни учил, че на мъжа прилягат мъжките изкуства. Верно е, че народът ни е прочут по бойни достоинства. Но на света има и други народи, умеещи друго. Два са пътищата към чуждия свет. Войната и мира. За война ние готвим децата си от прохождане. А достатъчно ли са годни нашите мъже да направят мир, съюз, договор? Не всичко, защото може да реши стрелбата и с най-изкусния лък. Българите ще имат все повече нужда от изучени първенци. Все по-често. Ще те наградя толкова богато, колкото по-бързо свършиш работа. При една забрана. Никакво слово за вашия бог. Аз няма да допусна Христовата развала на моя земя. Казах. Такова е далечното минало на българските племена. Разлили се в преселения, намирали неведнъж нова земя. Кой влезе? Румеецът. Сидни Велизарий.
Наша прародина били великите планини, из които изгрява Тангра. До небето върхове, над облаците гранит, а върху гранита градища. Че на месец път от тук такива планини няма. Ще рече, било е на години път от тук. България е била много пъти и на много места. Днешната, великата, е дело на Ювиги Кубрат. Това съм видял с очите си. Тогава още имах очи. Да вървим. Удивителни неща разказа старецът Ирми. Кой е той? Паметта на народа. Викаме го навсякъде, където се случва нещо важно, за да го помни и разказва. Зато и цялото племе пази него и внука му, само те не воюват. По нас не помним, а записваме. Книгата е вещ. А гласът човешки придава освен познание и радостта и мъката на отколешните хора. Как ще сравниш твоите ситни черни знаци със словото на стареца Ерми? Почваме ли? Гръцката азбука има 24 букви. Първата е алфа и се чете А. Напиши я сега 10 пъти. Ние също си имаме знаци. Тях не познаваш пък ти. Нас ни учат, че варварите били безписмени. Това е знакът на моят род Дуло. Това ще рече лък. Това кола. Това коне. Много. А това е знакът на Тангра. Си реч всичкото. Небе, слънце, вода, земя. Че това ли е богът ви? Че какво може да бъде бог, ако не тъкмо всичкото? Нали няма по-голямо от всичкото? Когато ние искаме да изразиме всичко, казваме алфа и омега. Тоест всички букви между първата и последната. Не остава нищо извън вашите 24 букви, така ли? Колко различно гледахме ние, двама млади мъже, на уж единния свят. Проче, течение на нашите уроци се учеше не само Аспарух. Учих се и аз на варварска мъдрост. Гонче от Светлия Баян. Говори. Ювиги, от вчера хазарите опленяват полето от сам Таис. Колят и робят. Товарят на коли юртите ни с все децата. Откарват добитъка. Баян, какво върши синът ми? Не изброи ми се този път хазарите, Ювиги. Повикали са още племена отвъд Мелтийското блато.
Какво се е случило? Беда, Велизарий. От години вече си бием, но сега ни притиснаха с 10 пъти по-много паплачи. Беше изтекла половин година. Към Фанагория непрестанно прииждаха тълпи бежанци от покрайнините на държавата. Преследваха ги оправдани страхове, застъпваха ги по петите слухове за хазарска напаст. Подгоненият народ се добираше до Фанагория, препъвайки се от собственото си отчаяние. После безсилно го стоварваше във вътрешната крепост. Без да бях обвързан към бъдещето на българите, техните страдания ме мъчиха. Освен от съчувствие, нека призная, бях изпълнени от зли предвиждания. Не забравях прокобните думи на Йовиги Кобрата. Ако Василевсът реши да хвърли друг народ против българите, ще си останеш и без един син, Василие. А откъде да бъда уверен, на какво се дължеше растящият хазарски натиск над България? Дано хазарите да не са били насъскани от Византия, молех се тайно на Света Богородица. Донесаха брат ти Баян. Отварят. Тате. Трябваше да ги спреш. Вярвай, Бога, Йовиги. Чудо да беше, не можеше. Каквото и да е, трябваше да ги спреш.
Кого разсаде? Брат ми. Донесоха само дрехата му. Турдачис беше мой приятел. Неговата стрела поваляше летящ сокол. Нека Тангра прибере духа му. Малко останаха приятелите ми разсате. Нима ни забрави Тангра. Но ще се върна остатъкът от конницата на брат ми. Живи мъртъвци. 2 месеца се били непрестанно. И все пак най-страшното Велизарие. Сънувах лош сън. Много лош. Сънувах мама. А наоколо стоим ние, родените от нея деца. И не ни позна. Беше по-млада от нас. Вървеше гола към двореца на Йовиги и всички я гледаха. А татко я чака на прага. Поведе я навътре из стремовете. И тогава тя взе да снема от него ханските му знаци. Бавно, един по един, и ги пускаше върху плочите. Те звъняха страшно и се превръщаха в змии. А татко ги гледаше и се смееше. Баща ми ще умре, Велизарие. Не е верно. Щом мъртвата се е върнала, то е за да помогне на живите. Та нали тя ви е обичала? А защо тогава баща ми отпада всеки ден? Защо толкова време не е напускал постелята си? Тъкмо когато неговата сила ни трябва най-вече. Ханът свършва, Велизарие. Започвайте. Започвайте. Сърцето това си ти, Йовиги. Топчесто и гладко като речен камък. Ще рече, имаш напред дълги години живот, години на власт и слава. Не за живота си, нито за властта си. Питах аз Тангра. И без тебе знае. Кога ще умра?
Аз умирам, българи. Какъв е въпросът ти към Тангра, Йовиги? Отгътни, за да ми предадеш отговора на Тангра. Аз не чета помислите на смъртни. Защо тъкмо днес ми искаш да доказвам своята дарбана тълмача между Бога и тебе? Защото днес трябва да взема последно решение. Намерете, пагане. Ела насам, да ще изболува. В нагоре говорят, че Тангра бил ти белязал, пагане. Кажи, отгадваш ли какъв въпрос отправя душата ми към него? Ти молиш Тангра да посочи път на твоя народ. Така е. Дано чуеш и ответа на Тангра. Колко малко кръв има върху жертвеника. Малци на българи ще останат в Анагория. Нима Тангра желая нашия свършек. Не, Йовиги. Народът ти ще пребъде. Виж, почти всичката кръв е изтекла на 3 страни. Към 3 от земните посоки — север, запад, юг. Тангра ти повелява да разстроиш българите, според най-големите им племена, и да ги отпратиш на където той сочи, за да се спаси от гибел поне едното. Премислям от дълго това. Българите трябва да намерят нова земя. Йовиги, как ще оставим градовете си градени с толкова мъка? Я за първи път напускаме своето. Тече не само времето. Текат народите. Ако се покорим на волята на Тангра, не ще ли разкъсаме българските сили? Сред тварите в морето се среща чудновата твар. Накъсаш ли я на части? От всяка нейна част отново израства цяло животно. Ти, Йовиги, винаги ни учеше, че в нашето единство е бъдещето ни. Така беше. И аз го показах, като свързах българските племена във Велика България. Няма една истина за всички времена. Тръгнат ли българите вкупом да се търсят земя? Може и вкупом да налетят на зло. Тогава край. Синове мои,
Чуйте последната ме воля. Ти бе е роден за хан, Баяне. Най-тежкият жребий пада върху първия. Остани и брани до последно в Анагория. Така братята ти ще спечелят месеци. Така врага ще загуби много кръв преди да ги догони. Ще браня до последно в Анагория. Предай ми волята и дързостта си, Ювиги. Деца мои, вземете своите племена. Изведете ги надалеко от пожарищата на Велика България. Помни тази вечер, сине. Тук е началото на новите държави български. Кому от братята какво е орисано, аз съм стар. Не ще го знае. Това ще го знаеш ти. Моето племе ще поведе. Хан Аспарух. Не съм готов за това, Ювиги. Нямам нито опит, нито знания за държавни дела. И аз не бях готов. Преди 30 години. Озрях от неволите на народа. Нека с хан Аспарух тръгне и най-стария от рода Дуло. Моя брат, Кавхан Витохол. Щом благослови властта ми, татя благослови Пагане. Искаме за жена. Нямам право дори пред смъртта си да погаза закона ни. Ти вече си хан и ще ти избере жена в съвета на боилите. Никога не съм казвал, че е леко да бъдеш хан. Все още мога да се крепя сам. При изгрев слънце на следващия ден, Кубрат умря. От всякъде българите се стекоха, за да се разделят завинаги със своя хан. Никога няма да забравя величието на тяхната скръб. Хората се стягаха за път.
Сега му е времето за бягство. Изглежда това намерение бе тлеяло отдавна в помислите ми. И сега лумна, подклаждана от извънредната сгода, която даваше случая. В суматохата никой нямаше да ме забележи. И ето, че сега ми е трудно да кажа защо не избягах. Стоях и гледах. Няма нищо по-покъртително от картината на едно умиращо човешко живилище. Изтичаше пред очите ми кръвта на Фанагория. От днес сте не само братя, но и съюзници до смърт. Тангра ще ви накаже с безплодие, ако пристъпите завета на Ивиги Кобрат. Където и да ви отвеят световните витрища. Да не забравяйте, че сте жива част от едно цяло – България.